Световният астрологичен пазар е разделен на много отчетливи категории. Астрология. Над 60% е заето така наречената модерна хуманитарна астрология. И особено когато това го чуе човек, който за първи път получава такава информация от кърмичен астролог, той би си казал: да, наистина, сега нещата ми се навръзват. Обаче проблема е, че основната мотивация, от която тази кърмична астрология изхожда, е осъдителна. И т.е. остава, че чистата еволюционна астрология е едва 1% от световния астрологичен пазар. Защото тогава ти, когато видиш последствията от това свое преподаване на полуистини, които водят до страдания и всъщност ти превръщаш в роби всички свои последователи, които ти вярват, защото наистина има защо да ти вярват, защото ти казваш много точни неща, много верни неща, много истински неща, но винаги пречупени малко с лъжа. Но по системата на Щайнер и по много други системи, ние се намираме в такава епоха, в която не можем просто да отидем да медитираме някъде и това да е достатъчно. Не можем да следваме този път, който са следвали в древна Индия, точно след потъването на Атлантида. Тогава времената са били други и необходимостите са били съвсем различни. Сега като за финал ще ви кажа за моята книга. Много амбициозно е това, което ще кажа, но нейната цел е да бъде не 1%, да бъде част от 0,1%. Здравейте! След като не успях да отида на Събуди се, реших да запиша лекцията, която там щях да изнеса в домашни условия. Това, за което щях да говоря, естествено, е еволюционната астрология, но и нещо много повече. Днес няма да говоря само за астрология. Ще говоря също така и за истина. Но това звучи претенциозно, звучи арогантно. Но аз няма да говоря за истината, която аз знам, а ще говоря за истината, която не знам. Но как така? Ще се запитате. Това, което човешкият ум не разбира и не може да асимилира, защото той не е направен за това, е, че истината не се намира на измерението на знанието. Ако някой каже: аз знам истината, или си го помисли, то вие може да бъдете напълно сигурни, че той не е в истината. Просто защото тя не се намира на това измерение. Можем да кажем, че този, който се доближава до истината или стига там, естествено, доколкото ни е позволено на този етап от развитието ни като същества, е този, който има ориентация към нея, който има отношение към нея, който има стремеж към нея. И всъщност това, което определя колко близко си ти до истината, не е нещо, което може да се измери емпирично или да се посочи като знание, което имаш, а е това колко е интензитета, колко силен е интензитета на твоето намерение за истината. Причината, поради която избрах да започна лекцията по този начин, е за да може тотално да объркаме ума. Защото, както можем да видим и в древните мистични традиции, навсякъде, като тръгнем от християнските мистици, минем през Ляо Цзъ, през Упанишадите, през йога сутрите на Патанджали и много други такива свещени текстове, можем да видим навсякъде, че едно от условията, особено при Ляо Цзъ, е много очевидно в начина, по който той е писал, че ние трябва да объркаме ума колкото се може повече, за да можем истински да се докоснем до себе си и до същността си. Няма да забравя как преди години бях попаднал в една група психологична, в която, когато ме бяха питали някакви неща, нали, аз бях отговорил. И един човек там беше казал, че аз му изглеждам много объркан и много загубен. И някак си не му се връзва да говоря за нещата, за които говоря, когато изглеждам толкова объркан и изгубен. Но всъщност това мен на едно ниво само ме зарадва. Защото който си мисли, че е намерен, също като този, който си мисли, че знае истината, всъщност е абсолютно никъде. И той е много по-изгубен от другите. Както еволюционната астрология по много сходен начин, тя е такава астрология, която ти помага да изместиш своя гравитационен център от личността, егото, ума към душата, сърцето, същността, истинския аз. И от една страна, за да разберем структурата на света, в който се намираме,
ни трябва изключително логика. Трябва ни да прилагаме изключителна мисъл. Обаче, ако искаме да се освободим от света и от ограниченията, които той ни налага и в които ни убеждава вътрешно, ние трябва тотално да излезем от каквато и да е човешка логика и да влезем в така наречената божествена логика. Обаче най-добрият начин да разберем какво е еволюционната астрология е като покажем първо какво не е тя. По принцип най-добрият начин да разберем какво е дадено нещо е, освен като говорим за него, да посочим и нещата, които със сигурност то не е. Световният астрологичен пазар е разделен на много отчетливи категории. Астрология. Има няколко вида астрологии, по чието шапки спадат всички по-малки разделения. Над 60% от световният астрологичен пазар е заето от така наречената модерна хуманитарна астрология. Друг начин да се каже астропсихологията. Като, отварям скоба, тук въобще няма да споменавам онези астрологии, които можем да четем във вестниците или да чуем по онези старите канали по телевизията. Това дори за тях няма да говоря, защото то там няма даже и капка истина, там е буквално са лъжи. Но астропсихологията, така наречената модерна хуманитарна астрология, това, което прави тя, е, че се занимава с изследване на личността. Тя е много психологична. Например, когато отидеш при един астропсихолог, той би видял позицията на луната ти и би казал, че си имал еди какви си отношения с майка си спрямо позицията на тази луна. Имаш такива нужди, които трябва да подхранваш. Ако види Меркурий, например, в картата, би казал, ти така се изразяваш и така ти имаш нужда да бъдеш разбиран. Което е една парадигма, която естествено, ако човек тепърва навлиза в астрологията и е проявил смелостта да се отцепи от масата, от консенсус масата и да се отвори за тези теми, е много добре. И върши много добра работа на човека да му даде една основа, на която да стъпи. Проблемът е, че тя остава ограничена на нивото на личността. И от духовна гледна точка тя няма потенциала да ни заведе там, където трябва да стигнем един ден всички. И когато казваме духовно, е много важно да уточним какво означава наистина нещо да е духовно, тъй като в днешно време се спекулира изключително много с всичко. Много хора не разбират, но говорят и по този начин се объркват колективните ни възприятия за нещата. Най-чистата дефиниция на духовно, която мога да дам, е, че духовно е нещо, всяко нещо, което има потенциала да те свърже отново с Бог вътре в теб. Да изгради тази мистична вътрешна връзка с Бог. И следователно ние не можем да очакваме, че астропсихологията или психологията са способни да изградят тази връзка, защото те дори не се интересуват осъзнато от Бог. Те се интересуват от това да проследят твоите модели на поведение, твоите травми, твоите комплекси, но дори астропсихологията не може да се справи с травмите истински на ниво, даже и с това. 20% от световния астрологичен пазар е заето от така наречената традиционна астрология. Това, което прави тя, е, че се опитва да дава много конкретни отговори на много конкретни въпроси. Тя дава отговори от сорта на кога е добро време да започна бизнес, кога ще се появи партньор в живота ми и всякакъв такъв вид материалистични въпроси, които изискват точен отговор. Проблемът е естествено, даже бих казал, че традиционната астрология се намира по-ниско в иерархията, в своя светоглед, даже и от астропсихологията, тъй като при нея нещата са изключително материалистични, както казах. Тя не дава никакъв материал за вътрешна работа. Защото истината е, както всички учители са казвали, че ние имаме много работа по себе си. И ако ти искаш да променяш света, ти до никъде няма да стигнеш. И всъщност даже има и такива хора, аз познавам, които отиват при астролог, който да им каже в коя държава да отидат на рождения си ден, за да може асцендента им да е различен и така цялата им година да се промени. И ако мислим през ума си, това звучи като нещо чудесно, ако аз мога да ида някъде на рождения си ден и да си направя годината по-хубава, просто защото ще изгрява друго съзвездие, това е чудесно. Но всъщност това е такава много силна форма на манипулация на реалността, което отново е опит да променя външния свят, да отида някъде, за да може да се промени нещо вътре в мен. А това е път, който е пагубен. Това не е начинът, по който ние сме създадени да живеем и това не е начинът, по който ние сме създадени да еволюираме.
12% от световният астрологичен пазар е заето от така наречената кармична астрология. Бих казал със сигурност, че тя се намира по-нависоко в разбиранията си и от астропсихологията, и от традиционната астрология, поради факта, че тя наистина се опитва да вземе информация от миналите животи на човека. Тя твърди, че има допир, има информация за миналото на човека и съответно да подреди една кармична картина. Откъде идва, какво му се е случило, какво той самия е правил, че да го е довело до тези последствия, които са създали обстоятелствата на настоящия му живот. Проблемът при кармичната астрология е, че тя е силно сатурнова по природа, което много наподобява на традиционната астрология. Тоест тя пак е ограничаваща. По-големия процент от тези 12% са такъв вид кармични астролози, които единствено ще те накарат да се чувстваш виновен. Да се чувстваш виновен за това, което си направил в миналото. И един кармичен астролог в повечето случаи би ти казал, че ти сега, примерно ако си роден със Сатурн в Овен, теб сега в този живот те мачкат и се чувстваш слаб, защото това е karmic retribution, не знам как е на български думата, изкупление, да. Това е изкупление за греховете, които ти си правил в миналото. В случая най-вероятно, че ти си доминирал и мачкал другите около себе си. Сега, макар това да звучи като вярно, това звучи като истина, и особено когато това го чуе човек, който за първи път получава такава информация от кармичен астролог, той би си казал да, наистина, сега нещата ми се навръзват. Обаче проблема е, че основната мотивация, от която тази кармична астрология изхожда, е осъдителна. Тя не дава поле за развитие, не дава потенциал на човека да изправи погрешките си, а казва в повечето случаи, че просто трябва да изтърпиш и да разбереш защо това се случва по начина, по който се случва. Има и едни 3% от световния пазар, които са заети от една много специфична немска астрология, която е строго математическа и за нея наистина почти нищо не мога да ви кажа. Но доколкото съм запознат, пак нейните търсения са даване на точни отговори, подобно на традиционната астрология. Сега, момента за еволюционната астрология. Чисто теоретично, тя спада в категорията на кармичните астрологии, т.е. в тези 12%. Но тя заема едва 4% от тази категория. Но тук има един проблем. То е, че Джеф Грин, който е основателя на школата по еволюционна астрология, е бил приятел с Стивън Форест. Стивън Форест обаче, това, което прави, е, че взима идеите от Джеф и за съжаление малко или много упростява чистата еволюционна астрология. А в настоящето се получава така, че над 3/4 от пазара специално за еволюционна астрология е заед от Стивън Форест. Тоест, тези 3% от 4% еволюционна астрология са умекотена и до голяма степен загубила есенцията си еволюционна астрология. И т.е. остава, че чистата еволюционна астрология е едва 1% от световния астрологичен пазар. Тоест днес, присъствайки вие на тази лекция, имате възможност да се докоснете до нещо, което е изключително рядко и наистина много специално. И естествено, спрямо моята преценка, с истински потенциал да свърши необходимата работа. За тези от вас, които ме познават или са слушали част от историята ми, знаете, че аз съм прекарал ранните години от живота си предимно в изучаване на духовни текстове. Астрологията се е появила в последствие. И нито една астрологична школа не успя да ми даде това, което ми даде школата по еволюционна астрология. След малко ще поговоря и за книгата ми "Към ядрото", но преди това е важно да ви запозная с чистата еволюционна астрология на Джеф и да ви кажа как моята книга се отличава и каква функция се стреми тя да изпълни. Но преди да говоря за еволюционната астрология, искам да дам отговор на един много важен въпрос. Защо въобще ни е астрология? И ако кажете, че астрология не ни трябва, вие няма да сгрешите. Ако визирате тези астрологии, за които говорех до този момент. Защото какво от това, че знам някакви неща за характера си? Какво от това, че знам кога дадени неща ще ми се случат в живота? Смисъл няма. Много по-добре е вместо с тези астрологии да се занимаваме, да се обърнем към древните текстове, в които наистина истинските неща са описани и посоката е дадена. Но по системата на Щайнер
и по много други системи, ние се намираме в такава епоха, в която не можем просто да отидем да медитираме някъде и това да е достатъчно. Не можем да следваме този път, който са следвали в древна Индия, точно след потъването на Атлантида. Тогава времената са били други и необходимостите са били съвсем различни. В съвременната епоха е нужно да изградим изключителна осъзнатост и съзнателност относно нас самите, относно индивидуалния ни път. Все пак влизаме в епохата на Водолея или я приближаваме, поне ако не сме в нея още, в която всеки трябва да стане много силно изявена единица, сам по себе си. А ти, за да бъдеш такава единица, трябва много добре да знаеш какво се случва с теб. Естествено на духовно ниво, не на личностно. Хората наистина изключително много бягаме от тази работа със себе си. Тази истинска работа, която трябва да свършим със себе си. И това поражда всички псевдодуховни групи, общности, хора в съвременната епоха. С ръка на сърце мога да кажа, че 99% от тези, които говорят за духовно или твърдят, че са духовни, нямат нищо общо с това, за което говорят. Нищо. И това не го казвам, за да осъждам. Това го казвам просто, за да си дадем сметка, че нещата стоят по много различен начин. Еволюционната астрология, по начина, по който е предадена от Джеф Грин, успява да се докосне наистина до ядрото на нещата. Тя взима за отправна точка на всичко Плутон като планета. Но тук веднага бихме се запитали защо Плутон. Той е някаква малка планета, която даже астрономите се чудят истински планета ли, която се намира на края на нашата Слънчева система. Но Джеф е открил, че тя е много повече от просто някакво тяло. Тя е символ на душата ни. И каква е причината за това? Първо, колкото по-далече е една планета от Слънцето, толкова по-далече е тя от съзнанието, което означава, че толкова по-трудно е ние да я видим и да я осъзнаем. А какво по-трудно от това да осъзнаем душата си и какво тя е планирала, какво тя желае, какво тя е подготвила за целия ни живот тук в момента. Тя наистина е нещо, което получава най-малко светлина, т.е. най-малко може да бъде видяна. Другата причина да е символ на душата е, че Плутон и неговата луна Харон се явяват двойна планетна система. Т.е. те гравитират около един общ център, който е извън Плутон. Символиката зад това е, че всъщност Плутон символизира едното желание на душата, а Харон другото. Тук стигаме всъщност и до идеята, че душата има две желания. Едното е да се отдели от Бог, за да може да дойде тук на Земята и да има индивидуализирано преживяване, а другото желание е да се върне отново при Бог, като се освободи от ограниченията на това индивидуализирано преживяване на Земята. Това, което прави системата на Джеф уникална, е, че по наталната позиция на Плутон ти можеш да видиш желанията на душата си. И това, колкото аз съм го тествал и колкото учениците на Джеф са го тествали през годините, наистина се е доказало за вярно. Плутон, по знак и по дом в твоята натална карта, показват желанията на душата ти. Това нещо, което й е дало стимул да иска да дойде тук на Земята и да преживее всичко, което се очаква тя да преживее. Защото ти горе в духовния свят, нали, на някой им е добре, там на други не им е, ако имат карма отпреди. Но какво би те накарало да искаш да напуснеш покоя на духовния свят? Трябва да има нещо, което толкова силно да те привлича, че ти да си кажеш: искам да се родя и съм готов да приема всички ограничения и цялата болка на това да бъдеш човек тук, с тяло, което го боли. Даже първата травма, задължителна травма, можем да кажем, е още в момента, в който бебето излиза през родилния канал. Тоест ти автоматично, раждайки се, ти се травмираш. Това е просто част от преживяването тук. И то е необходимост от една страна. Обаче, не просто, че можем да видим тези желания на душата, които ни дърпат надолу. Сега, тук трябва да отворя скоба. Те ни дърпат надолу от духовна гледна точка. От личностна те са абсолютно необходими, за да има преживяване. Но човек тръгва по светлия път, по божествения път, когато той се научи едновременно да уважава тези желания на душата, тук да дойде в света и да приеме всички ограничения, които се изискват, за да можеш да бъдеш човек, но в същото време да се умее и да се обърне към обратната точка на това желание. Ако ти си Плутон в 6-ти дом, примерно, и твоето желание е било още преди да се родиш, да дойдеш и да бъдеш полезен, да бъдеш в служба на хората, да помагаш, автоматично ти трябва да знаеш, че това, което Бог иска от теб, автоматично
даже без да мислиш, можеш да си сигурен в това, е, че Бог иска от теб да си починеш. 12 дом. Естествено, това е много упростен начин да се кажат нещата. Има още много детайли. Но това не е целта в момента, да задълбаваме в детайлите. И това, което казах току-що, звучи като нещо логично и много просто даже. Да, аз съм дошъл да искам да помагам, да работя, значи аз трябва да се науча да си почивам. Но нещата са доста по-сложни. Защото твоята душа винаги е много силно вманячена. Защото тя, знаейки, че идва на Земята, и има някакви определени 50, 60, 80, 90 години, в които да свърши това нещо, тя го иска на всяка цена. Тя иска на всяка цена да се подсигури, че това, за което е дошла, ще се случи. И тук идва обратния принцип на Бог, който от другата страна на наталната позиция на Плутон, на душата, който казва да, но не на всяка цена. И да, този опит аз го уважавам и ти ще го имаш, но не забравяй. Не забравяй всъщност, че това е просто част от живота ти. Това не е цялата картина. И съответно той тогава изисква да се обърнем и към обратното нещо. В случая на човека с Плутон в 6-ти дом, не просто да приеме почивката, но да приеме също, че той е ограничен. Неговите сили не са вечни, не са безкрайни. Той има нужда от почивка. Той има нужда и понякога да оставя нещата да се случват по течението, не да контролира. Друга революционна концепция, която въвежда еволюционната астрология, е идеята за трите степени на развитие. Ние като души сме били всичко. Били сме и селяни, които са копали на полето, били сме и царе, най-вероятно много от нас. Всяка една роля сме били. Обаче има винаги в рамките на едно общество, без значение от времето и епохата, много строго разграничение и разделение на три степени на еволюция. Винаги 70% от населението, пак казвам, независимо от времето и епохата, се намира в консенсус, духовно ниво на развитие. Това означава, че винаги 70% от населението няма никаква способност, за съжаление, колкото и крайно да звучи, за критично мислене. Винаги масата следва това, което в момента е на мода, което се приема. Масата винаги отхвърля това, което не се приема, защото то застрашава всъщност живота на структурата. Застрашава живота на институциите. Застрашава живота на онези институции, които на човека му придават илюзорно усещане за сигурност. Но понеже Бог винаги иска да дърпа еволюцията нагоре, да ни помага ние да се вдигаме нагоре, това, което прави, е, че създава в тези хора рано или късно разочарование от структурата. Това се случва, когато те се издигнат на върха, когато станат шефове на банки, когато станат политици. Винаги това, което се случва, е, че те виждат душите им, когато са готови да излезнат вече от тези 70% и да отидат към един по-индивидуализиран път на развитие. Винаги те достигат върховете на системата и виждат, че тази система нищо не може да им предложи. И виждат всъщност колко ограничена е тя и виждат колко далече тя е от истината. Това, което се случва тогава, е, че те отиват било то в тази инкарнация или в следващата, са готови да бъдат част от така нареченото индивидуализирано ниво на развитие, което са около 28% от населението. В него това, което прави душата е, вече след като се отцепила от статуквото, от масата, започва да търси себе си, като нещо различно от масата. Не просто като шефа на банката или политика, а като душа със свой собствен път, като индивидуалност със свой собствен път. Душата тъкмо излезнала от консенсуса, тя се чувства все още силно застрашена от него. Тя все още вярва в силата на институциите, в силата на системата. И това, което прави, е, че започва да се бунтува срещу нея. Но това, което не знае, е, че бунта срещу системата никога не може да доведе до нещо положително, защото ти побеждаваш тъмнината, ако приемем, че системата е тъмнината или застоя, не с съпротива, не с бунт, а с приемане. И всъщност накрая, когато човек е готов да излезе даже и от тези 28% индивидуализирано ниво на съзнание, той излиза тогава, когато се научи на приемане. И всъщност си даде сметка, че той не само, че не трябва да се съпротивлява, а че най-добрият начин да предаде себе си на другите
е като приеме системата и дори отново се впише в нея. Но не както при консенсуса, когато просто е следвал масата. В духовното ниво на съществуване, на съзнание, на развитие, което са тези 2%, останаха само 2% от населението, винаги 2% са в духовно ниво на развитие, там ти живееш в абсолютно приемане. И това, което осмисля живота ти, не е да се качиш на върха на пирамидата, не е да се отцепиш и да покажеш на всички колко си различен и уникален, бунтувайки се и показвайки нещо различно, а твоето намерение е да служиш, просто да си полезен, просто да помагаш с каквото можеш. И твой висш смисъл се превръща не върха на пирамидата, не твоята индивидуалност, а Бог като търсене. Само 2% от населението са готови да следват Божията воля, както се казва, и да вървят по този път. И всъщност, ето защо тук се намира еволюционната астрология. Тя успява по методологичен начин да ти покаже директно какво всъщност Бог иска за теб. Но много малко са хората. 2% са хората, които са готови да следват този път и да вървят по него. В духовната степен на развитие, действително, човек става много по-приемащ. Той става много по-приятен за другите, става много по-приятен за себе си и става много по-приятен дори и за Бог. От ултимативна гледна точка всички са приятни за Бог, защото те изпълняват много строги функции, всяка една степен на развитие, които са равно необходими. И в равна степен получават уважение от Бог. Но в духовната степен на развитие човекът е много по-примирен, много по-смирен по-скоро с живота, с себе си, с обстоятелствата. И наистина можем да кажем, че той вижда най-ясно какъв е смисъл на живота. Да съществуваш, да даваш колкото можеш от себе си, доколкото можеш. И всъщност за тези хора животът наистина е блаженство. Те наистина преживяват живота като блаженство. Естествено, има едно изключение, че всяка степен има подразделение. И в духовната степен, второто подразделение на тези 2%, там тогава ти се превръщаш в духовен учител и тогава егото много се надува. И тогава ти ставаш псевдо-духовен учител, но не като консенсуса, където са религиозните водачи на държавите, примерно. Не като в индивидуализираното, където просто искаш да си различен и се правиш на духовен. И се правиш, че знаеш някакви неща, а там наистина знаеш. Наистина знаеш много и това е най-опасното, защото там това пак е необходима фаза. Да минеш даже и през периода на това да си псевдо-учител, псевдо-духовен учител, защото тогава ти, когато видиш последствията от това свое преподаване на полуистини, които водят до страдания и всъщност ти превръщаш в роби всички свои последователи, които ти вярват, защото наистина има защо да ти вярват, защото ти казваш много точни неща, много верни неща, много истински неща, но винаги пречупени малко с лъжа. И това е огромен проблем. Общо взето това е втората много голяма концепция в еволюционната астрология. Това, което ни помага с което ни помага, е, че тя ни позволява да не интерпретираме наталните карти механично и сухо, защото всеки човек се намира на различно място. И ти не може да видиш една натална карта и да я интерпретираш еднакво за всички. За един човек, който е в консенсус, ще бъде интерпретирана по един начин, в индивидуализирано съзнание по друг начин, в духовно по трети. И всъщност то ти си задължен и е необходимо да интерпретираш по различни начини, не защото фаворитизираш дадени хора, а други ги отхвърляш, а просто защото ти няма как да бъдеш истински полезен. Ако интерпретираш, примерно, за човек, който е в консенсус ниво, му говориш все едно е в индивидуализирано. Той просто не е там. И ти няма как да му помогнеш. Ако не слезеш на неговото ниво и не му говориш по начина, по който той иска да му се говори. По-скоро по начина, по който той има нужда да му се говори. Трета много важна концепция в еволюционната астрология е идеята за Луната и за възлите на Луната. Еволюционната астрология разглежда Луната като символ на егото. Този филтър на възприемане, който Плутон, душата е изградила, т.е. тази личност, която душата е изградила за този живот, за да може по най-добрия начин да се изпълни нейния еволюционен замисъл. Това да кажем, че Луната е егото е нещо много различно от това, което по принцип се чува навсякъде. Когато възприемаме Луната за его и за личност, всъщност получаваме вярната информация за природата на нещата. Съответно, лунните възли
с които работят и много други астрологии, особено кармичните астрологии, вече можем да ги разглеждаме по друг начин. Сходен, но друг, тъй като те не са водещото, но са много важни, но отново в контекста на Плутон. Всичко тръгва от Плутон. Джеф казва нещо гениално, че южният възел е натрупаната инерция на егото, софтуерът, в който сме свикнали да живеем. Северният възел е лостът, с който душата обръща курса, а техните управители, на възлите, са конкретните механизми на матрицата, през които този преход се случва в реалния живот. Тоест, на пръв поглед, Джеф казва нещо много сходно с другите астрологии, че южният възел на Луната е миналото ти и навиците ти, а северният е пътя, по който ще се случи разгръщането. Но много се променят нещата, когато всичко това се постави в контекста на Плутон. Защото най-важното нещо е Плутон, обратната му точка, и северният възел не е просто там, за да обогати личността ти и да те тласне в правилната посока. Той го прави, но го прави в името на обратната точка на Плутон. Чисто концептуално, когато структурираме по този начин реалността и когато работим с астрологията, сме повече на прав път. Защото не забравяме основата на живота ни и смисъла на живота ни, който е обратната точка на Плутон. Един много красив начин да се обобщи еволюционната астрология е, че цялата ни карта е едно космическо дишане. Вдишването е инволюцията в егото, а издишването е еволюцията обратно към ядрото. Понеже искам от тази лекция да си тръгнете и с нещо практично, нещо, което да може да използвате за себе си и да си припомняте, ще премина и ще ви кажа основното за Плутон, ако се намира на изток, на запад, на юг или на север в картата. Да се намира на изток означава да е около асцендента, да е в 12, първи или втори дом. Да е на запад означава да е около десцендента, да е в 6, 7, 8 дом. Да е на юг означава да е около имам цели, в 3, 4, 5, а да е на север означава да е около медиум цели, в 9, 10, 11 дом. Изключително дълга ще стане лекцията, ако кажа за всеки Плутон по дом по-отделно, затова ще говоря цялостно с посоките. Ако ти си Плутон в 12, първи или втори дом на изток, истината, с която трябва да се сблъскаш, е, че живееш малко или много егоистично, изолирано. И това от една страна е окей. То е допустимо, тъй като такова е желанието на душата ти. Тя има нужда да бъде в такива обстоятелства, изолирани, за да може да постигне и да преживее това, за което е дошла. В същото време, твоята задача е да се обърнеш към другите, да се отвориш за другите. По-конкретно, ако си Плутон в 12 дом, не да си почиваш, а по-скоро да започнеш да помагаш на другите. Ако си Плутон в първи дом, не да налагаш себе си и да живееш за себе си, за своя собствен път, а да поживееш малко за другите, да чуеш другите, да се свържеш с другите. Ако си Плутон във втори дом, не толкова да искаш да стискаш за себе си, да искаш да притежаваш, да искаш да трупаш, а да се отвориш, не само да споделиш това, което имаш с другите, но и ти самия да си позволиш промяна, да си позволиш да пуснеш всичко, което ти тежи и е излишно. От другата страна, ако си Плутон на запад, ако си Плутон в 6, 7 или 8 дом, твоята задача е да се затвориш малко в себе си. Твоята задача е да спреш да се занимаваш с другите. Ако си Плутон в 6 дом, да спреш да помагаш. И да започнеш много повече да си почиваш. Ако си Плутон в 7 дом, не непрестанно да търсиш някого, с когото да бъдеш. Не непрестанно да си търсиш партньор, а да се научиш да живееш за себе си и да правиш това, което ти искаш. Ако си Плутон в 8 дом, не непрестанно да търсиш на чии чужди ресурси да се облегнеш. Или не непрестанно да търсиш криза, която да събуди адреналин в теб. А по-скоро да се научиш да си тежиш на мястото с това, което ти имаш, да оцениш себе си и да се научиш да се съхраняваш, да се подхранваш. Ако си Плутон на юг, 3, 4 или 5 дом, да се научиш да си по-зрял във всяко едно отношение. Ако си Плутон в 3 дом, не просто да живееш целия си живот, сякаш е една игра, в която няма правила и няма човешки емоции, няма нищо. Защото Плутон в 3 дом живее за експеримента и за забавлението, без значение какви са последствията от него. Ако си Плутон в 4 дом, не да очакваш да се грижат за теб винаги,
а да пораснеш и да поемеш отговорност. Първо ти да се погрижиш за себе си и после евентуално да се погрижиш и ти за другите. Ако си Плутон в пети дом, не е нарцистично и егоцентрично да искаш ти да си центъра на света и цялото внимание да е за тебе и всички да те гледат, а да се научиш да споделяш със света и с хората това, от което те имат нужда. А не това, което просто ти искаш да кажеш, за да бъдеш забелязан и видян. Ако си Плутон на север, 9, 10 или 11 дом, твоята задача е да се умекотиш, да се отпуснеш малко или много. Плутон в 9 дом трябва да спре да търси някакъв висш смисъл на живота и да иска да бъде учител, който да преподава и да обяснява на другите как стоят нещата. По-скоро трябва да се научи на лекота, на забавление и да живее не за смисъла, а по-скоро за играта. Ако си Плутон в 10 дом, да се научиш не да живееш за своя авторитет, който налагаш в обществото, а да си позволиш да бъдеш дете, за което понякога за него да се погрижат. Но това е опасно, ако е казано по този начин. Не да очакваш някой друг да се грижи за теб, но ти да се погрижиш сам за своите емоционални нужди, защото в противен случай ти си абсолютно неадекватен и обезчувствен. Ако си Плутон в 11 дом, не да наблюдаваш света и винаги да търсиш извода, не винаги да искаш да намираш закономерностите и да не присъстваш. А напротив, да се впуснеш и да го живееш този живот, да си позволиш да твориш, да се показваш, а не да се криеш. Сега като за финал ще ви кажа за моята книга. Защо я написах, къде се намира на световната астрологична сцена и каква е връзката с еволюционната астрология на Джеф. Първо, книгата стъпва на принципите на еволюционната астрология. Тя наистина, от една страна мога да кажа, че е еволюционна астрология, но също съм длъжен да кажа, че в някои отношения се и различава от Джеф. На световната астрологична сцена тя се намира много амбициозно е това, което ще кажа, но нейната цел е да бъде не 1%, да бъде част от 0,1%. Защото Джеф е свършил прекрасна работа, като е направил карта на долината, на полето. Той е начертал и е показал всяка къщичка къде се намира. Всеки Плутон е дал много информация за него. Всяка уличка е нарисувал. За всички аспекти е говорил и така нататък. Но Джеф, понеже е бил заед да чертае карта на долината, той не че не е говорил за върха на планината, но не е наблегнал там. Аз искам да ви заведа на върха на планината. Върха на планината за мен е абсолютната чиста вътрешна връзка с Бог. Да може, когато прочетете тази книга, по такъв начин да осмисляте реалността вече, че да може да намерите онзи покой, за който са говорили големите учители. Лао Цзъ, Мелхиседек, Патанджали, авторите на Упанишадите, които и да са те. И общо взето тези хора, тези души, които са дошли да покажат на хората пътя към Бог. Което автоматично не означава, че аз изявявам претенции, че аз мога да ви заведа там. Но много неща съм видял. Поне си мисля, че съм видял. И самия аз намирам много стойност в това, което съм писал. И то наистина почти всичко е по модела на учителите. Това, което се случва тук просто е, че то е обединено с еволюционна астрология, което е нещо, което никога не е правено. Тази книга я написах не просто за да бъда различен от другите. Не я написах просто за да се впиша някъде и да изкарам пари от нея. Написах я като проява на това желание, което винаги съм имал, аз за самия за себе си, аз да стигна до Бог, аз вътрешно да изградя връзка с Него толкова силна, че да не може нищо да я разруши. Никога. Без значение какво се случва. Без значение войни има ли, живота ми разпада ли се, пари имам ли, нямам ли. Без значение. Вътрешна връзка с Бог. Истинската опора в живота. Единствената истинска опора в живота. И ако ви искате да се докоснете до това мое търсене, до това, на което съм посветил живота си, смело мога да кажа, аз може да съм на 23 години, но от много малък наистина знам, че това е пътя. И наистина мога да кажа, че съм посветил живота си на този път. Ако искате да се докоснете до един опит, не до резултат, аз не мога да ви обещавам истина, не мога да ви обещая, че аз знам истината. Но мога да ви обещая със сигурност,
че тази книга е плод на едно истинско търсене на истинските неща в живота. Благодаря ви.